Здравейте! Значи продължавам с клиповете за българския национален отбор по футбол през годините. Така ще карам до ден днешен, до състоянието на българския национален отбор по футбол. Последното нещо, за което говорихме, беше квалификациите на национален отбор по футбол за световното 93-94 година. Така, легенди, лъвчета и така нататък. Минавам на квалификациите за Евро 96 година. Така, това са момчетата в отбора, които донесоха голямата радост на българския народ тогава на световното в САЩ. В една група квалификационна сме с Германия, Грузия, Молдова, Уелс и Албания. Това е нашата компания за тези европейски квалификации. Забележете, Германия завършва първа, което е абсолютно нормално, с 25 точки плюс 17 голова разлика. България остава втора с 22 точки. Съответно, кьопеците и тия отбори, които сега ни бият в момента, тогава сме ги премазвали. Грузинците с 15, Молдова с 9, Уелс с 8, албанците с 8 и така. Какво е положението? Първия матч на България в тия квалификации, това е домакинство на Грузия. Побеждаваме с 2-0, с 2 гола на Емо Костадинов. Както подчертах и в предния клип, Емо Костадинов е много голям, когато става въпрос за квалификации на българския национален отбор по футбол. 2 гола на Костадинов, побеждаваме Грузия. Следващия матч отново сме вътре и сме домакини на Молдова, където ги разбиваме 4-1. Отново Костадинов бележи, Бълъчето 1 гол и Стоичков 2. Нормално, лъвовете са си лъвове. Следващия матч сме гости на Уелс. 0-3. Трифон Иванов, Костадинов отново и Стоичков. Тоест, тръгваме мощно и ударно. Следващия матч сме домакини на Уелс. Отново прибиване. 2 гола на Любо Пенев и на Бълъков. Абсолютен фаворит в групата, без значение, че немците са тук. Следващия ни матч е гостуване на Молдова. 0-3. Отново 2 гола на Стоичков и 1 на Бълъков. Виждате, че играча си е играч. Без значение. Тогава Бълъка вече е в Штутгарт. Стоичков е топ. Трифон. Всичките са топ. Нали? Забележете, продължаваме с победната серия. До тук сме само на победи в тия квалификации. Домакинство на Германия. Емблематично домакинство на Германия. Победа с 3-2. Като немците повеждат, ние изравняваме. Немците повеждат, ние изравняваме и обръщаме с 2 гола на... изравняванията са 2 гола на Стоичков. Без значение, че са от пеналтерии. И с гол на Костадинов в 69-70 минута биеме немците 3-2. Това е емблематично. После лекичко се дъним с Албания. 1-1, гости в Тирана. Отново с гол на Стоичков повеждаме. И после някакъв си тук Байхо изравнява, както и да е. Следващия ни мач е отново победен. Този път вече се разменяме. Албанците гостуват у София. 3-0. Лечков и 2 гола на Костадинов. Убийство. Лежерно, нормално. После дъним, падаме от Грузия, незнаено защо. 2-0 ни повеждат. Стоичков вкарва някакъв почетен гол. Тук губим точки. Съответно отново правиме загуба от немците в Германия. Те ни бият 2 гола на Клинсман, 1 на Хеслер. Тогава тези въпросните пичове, за които говоря, стават европейски шампиони. 96-та година, където на това европейско първенство Стоичков отбелязва почетен гол, т.е. ние повеждаме на немците 0-1, но те ни бият после с 2 гола на Клинсман и 1 на
Томас Хеслер. Така. Какво прави впечатление когато погледнеш, статистиката е пред мен, когато погледнеш голмайсторите. 10 гола за Ицо Стоичков в тази квалификационна кампания. 10 гола. На второ място остава не кой да е, световният шампион Юрген Клинсман с 9. Емо Костадинов е с 7 гола. Това е повече от прекрасно представяне. Нали, после на всички ни е ясно какво се случва на Европейското първенство, който помни и е по-млад, знае за какво става въпрос. Попаднахме там в много тежка група, където бяха отборите на Франция, Румъния, направихме победа срещу Румъния на 0 с феноменален гол на Стоичков. После загубихме нещастно, нали, от французите, там с въпросния гол на Любо Пенев, там духаме супата, скандала и т.н. нататък. Испанците направихме хикс на Испания. Испания винаги е традиционно силен отбор, макар че по уния години те винаги са имали футбол, но трябваше да чакат до 2008 година да почват да печелят нещо, макар че са имали една европейска титла. И оттам, нали, трябваше да чакат 2008, 2010, после 2012 и така. Достойно представяне, нямаше как да излезем от така тежка група: Франция, Румъния, България и Испания. Това е тежко европейско първенство, достойно представяне. Французите си бяха по-силни, просто ни биха, испанците хикс, бихме Румъния. Нямаме какво да направим повече. Тоест, лъвовете отново хапят.